Здравейте, аудитория, аз съм Колко Семерджиев, така наречения Колко Тайсън. И днес дебютирам за пръв път, правя кастинг с великия шампион Митко, който днес стана отново шампион с 3 победи, с 3 submissions. И това е татко му, който ще му помогне в затруднителни моменти да доизказва нещата и да обясни по-подробно. Кажи ни сега, Митко, днес как беше състезанието? Как мина първият ти матч? Имаш ли някакви притеснения в тебе? Не. Знаеш, уверен, че ще се справиш с всеки, както и го направи. С заключване ли беше с всичките или submission? Първият беше с заключване. С submission. А другите два? Втория пак с submission. Пак с душен. Не, или с амбър. Амбър. Да. Там да значи заключване. Ключ. Браво. Да. Това е медала, нали? Който спечели. И третия. Съборихме 2 рунда. Първия рунд никой не спечели и имаше Нищо да Още един. нали се справи пред прекрасно. Още И един. всичко беше с баща на татко. Чухме как вика постоянно. Чуваш ли го него, когато се биеш? Когато се бориш, чуваш ли му командите, които какво ти помага с всяко нещо, което говори? Чуваш ли го, татко, или си толкова Не ентусиазиран, знам. че не можеш? Аз Повече също не треньора. чувах. Чува треньора повече. Аз Еми, няма да се Ема ти викаш, Той му дава, да. треньора му не викаш толкова. Това е дълго, защото това е дълго, пък аз съм горе, да. Не си, остави си това. Стой си, Айде мам. да ни разкажеш сега за всички по-отделно. Кое ти беше от всичките тия? Имаш ли някакви спомени? Кое ти беше най-тежкото състезание и най-тежкият медал от тия или колан? най-тежкият колан ми е това. Колко срещи имаше за да го спечелиш него? Пак ли 3? 3 или 4. 4. Към 3-4. Преди колко време беше това, когато го спечели този голям колан? В самото начало, в средата, към края? Без значение. А то другия? Той пак е с този колан. Кажи къде са? От Лондон. Я ми кажи, колко страни си обиколил до сега? С този спорт. Не говориме с родителите, а с бокса. С твоя вид бокс. Аз, понеже съм боксер и бокса. С граплинг. Не си ги брил, майната му. Доста. 4. Колко са отличията, които си спечелил? Преброил ли си ги? Знаеш ли си ги наизуст? Кола. Колко медали и колани имаш общо? 2 колана. Медалите са с лошо, този медал не си с ги- 17. Ето, това е голямо отличие. Аз нямам толкова. И това за колко време? Някакви за колко време? От миналата година, От есента. миналата Виж, година. това те прави голямия шампион. 6 юни. От 6 юни От почна да 6 ходиш. юни. За мен е радост и чест заради това, че ме достояваш с това внимание, аз да бъдеш първият ми участник, с който да стартирам и да представя на аудиторията на какво си способен. Кажи какви са целите ти за бъдеще, какво ти предстои, какво искаш да спечелиш, какъв искаш да станеш, искаш да продължиш също в този спорт да печелиш много повече колани от тича или искаш да промениш нещо? Още колани. Но в същия спорт не искаш нещо друго, да се преориентираш за напред в друг вид спорт? Не? Продължаваш си в това. С кимона играете ли? Да. А каква е обясни ми разликата? Аз примерно не знае
Обясни каква е разликата, защо примерно днеска не беше с кимоно, а друг път е с кимоно. Каква е разликата в състезанието ли, в стила ли? На ADCC, на състезанието ADCC е само ноги без кимоно. А на всички други останали заедно може да е с кимоно и без. Някаш ти като негов родител, какво те мотивира да го накараш да стане точно такъв, какъвто е в момента? Мен нищо не ме е мотивирало. Мотивира ме това, че го видях неговото желание да се занимава с този спорт. Той сам изяви, сам му хареса и има огромно желание, с което да тренира. Това е мотивацията. Той сам като се събуди, пита първото нещо, днес има ли тренировка. Тренира 6 пъти в седмицата, почива само един ден. Запален е и отскоро и по борбата. От известно време ходи и на борба. И до сега почти от толкова много състезания нямаме загубено състезание. За толкова кратко време се е явил на около 15-16 състезания. Повечето има 2 или 3 загуби. Браво, шампиона. И около 40 и няколко победи. Ти си мотиватор за всяко нещо, ти го тласкаш и стоиш зад него Да. и той точно продължава. При него интересното беше самото начало. Това може би ме мотивира най-много, защото как започна той. Започна да ходи на ММА в една близка зала, но той като е малък, нали, и не е за този вид спорт, беше един вид като да ходи да се раздвижва, да се научи на дисциплина, защото беше на 7 години. Нали, един вид да се научи на дисциплина, да не проявява агресия. Това той не обича агресията, нали, винаги предупреждава децата да не се бият и, нали, да спортуват в залите. И това е идеята, нали, ако мога да направим... Да, и това ми хареса, това ми хареса и при него, че той искаше да си изкарва енергията в залата. Даже ме караше около половин година да започнем, аз да го карам, нали, аз не съм го карал, той сам ме караше, давай, тата, кога ще отидем в залата, кога, докато почнахме да ходим. И в един момент вика, аз трябва да печеля медали. Викам, как ще печелиш медали, като ти още не знаеш какво тренираш, ти нищо не тренираш. Нали? И вика, днеска, една сутрин се събуди, вика, дай ми, вика, 20 лева, защото вика, после трябва да купа бомбони да почерпа. Викам, за какво е? Имаме спортен празник, вика, и ще взема медал, вика, и после трябва да почерпа. Той още си беше решил, че преди да отида на това спортно състезание, ще вземе златен медал. И после ми звънна и вика, че съм взел бомбони. И оттам вика на какво състезание ми каза на какво състезание да се запише и аз му казах за борба, искаше да се бори, викам, ти борба не си тренирал, борба, там са много силни, нали, децата, които са тренирали. Жилжицото е по-културен спорт, борбата не е силов, нали, с такива правила при децата. И сам изяви желание да се запише на състезание по жилжицо, без да е тренирал този спорт. Интересуваше се 2 седмици, тренираше как може да победи, като му показваше един треньор, му показваше как може да им вземе гърба и да ги удуши, което е правило, нали, там, което е към жилжицото. Нали. 2 седмици тренираше само това, отиде на въпросното състезание, сам искаше да си плати таксите от събрани пари, плати си ги, вика, ето таде, взимай тия пари, плати таксите, вика, искам да отида, вика, записа се на 2 категории и спечели 2 златни медала, точно с тази техника, която учеше 2 седмици. Нали, с всичките ги би са съвмишен с така наречения чок, нали, удушване, задушаване. Имаш ли много приятели, съученици, които те питат, ти искат да агитираш ли другите? De facto това е и самата кауза, да могат да не се бият и да бъдат буйни в училището, а могат да се отдадат в спорта и в залата. Имаш ли такива, които, примерно, искат и те питат тебе или
Примерно, ти би ли желал да имаш, както мене, аз искам да имам много голяма аудитория и да имам много приятели, но нямам такива, които искат да ги направят опанджи като мене. Има ли такива, които ти, примерно, имаш и искаш да ги доведеш? Дали ти отказват, дали искат или няма? Без значение. Имаш ли си приятел в училището, където си, който е с тебе или си само ти индивидуално? Ми, Имаш доста приятели, които искат покрай теб да тренират. Нямаш ли си приятели, които сте заедно, които примерно са по-слаби от тебе, но да тренирате заедно, да ходят по състезания като тебе или си само ти индивидуално? Това се питам да ти кажа. Нищо ще намериш за бъдеще. Не, те по-скоро покрай него се запалват и много негови приятелчета искат да тренират заради него, защото го виждат неговите успехи и те искат да тренират. Много ги е водил, нали? Ето Венко, Ивайло си водил. Много искат да идват да се записват, нали, по-големи деца, които той може да ги бори, защото има опит. И той им казва, трябва да дойдат, искат да се борят с него, не може да се борим тук. Им казва, трябва да дойдат в залата и се запалват по този начин. Да, той не го... Я ми кажи сега, какво ти предстои, какво е следващото състезание? следващото е в Брюксел на 26 април. Пак... След колко време? Колко време имаш за примерно? Твоята подготовка по-друга? Другата седмица. Другата, това беше... Съвсем скоро. Това беше просто една проверка, това състезание EDC-то, то е голям формат, но беше просто непредвидено и в последния момент се записахме да видим да направим една контролна проверка на какво е нивото за следващото. А за тия всичките състезания, примерно това състезание в Брюксел, подсигурен е от някой всичко това или всичко Не, ти? всичко изцяло. Всичко ти правиш? Всичко аз се грижа. Ти си го спонсорираш, Аз ти си го правиш. спонсорирам, аз се грижа за треньори, аз се грижа за... Няма федерация, която... Не, няма. За жалост граплинга все още няма федерации в България. Мисля, че се опитват да направят една федерация, която скоро би трябвало да стане. Но нямаме федерация все още. Мисля, че няма официална федерация. Анархия от тази. Да, общо взето е част на ADCC-то, ADC Abu Dhabi Combat Club. Това е една от най-големите, която е много силна, нали, организация, която прави огромни първенства, нали, по цял свят, главно в Щатите. И EBGF, това са най-големите организации, които правят най-големите първенства, които са доста добри, с доста добри атлети, доста добре организирани, нали. Това са едни от най-силните състезания. Това е EDC-то, което в момента бяхме, но от най-силните състезания, което е на граплинг се води. А какво е тавана де факто в това състезание? Световен шампионат? Олимпиада? Да. Олимпиада няма, тъй като няма основна, са няколко организации, няма основна организация, както е в борбата, нали? Не е олимпийски спорт. Но има световно, има европейско и двете федерации си имат на доста високо ниво, световно и европейско. Една от целите му е, нали, първо да се явим тази година на EBGF на европейско, нали, и до година да е Боже на такова световно. ниво още не е отишъл, на световно не е участвал. На световно още не е, ние тъй като сме от доста кратко време, затова този спорт се изисква, има доста техника, която трябва да се изучава, нали, с времето. Нали. Аз мисля, че се справи до сега, както показва стартирането му до момента. Пожелавам ти го да станеш и европейски, и световен шампион. Аз не успях за разлика от мен, ти обаче трябва да успееш. И сега доказваш, че се справяш прекрасно. Така ще си пожелавам успех. Я кажи сега, имаш ли дисциплина на яденето? Какво ядеш? Какво ти падне? Или ядеш специални храни? Знаеш ли го това? Какво обичаш да ядеш тогава? Кажи, какво те е минуто ми да преди състезания, как главно с кого се храниш? Закусваш ли? Това, Да. повече викат закуска за шампиони.
Какво закусваш? Каква ти обикновено закуската? Сирио, разни такива, където децата ги ядат или имаш някакви твои специални неща? Това се опитвам да разбера. Различно. А такива, ядеш ли сирио, такива неща с кисело мляко, които са полезни? Кисело мляко. Марата му това те притеснява, няма значение. Аз обичам да ям месо, примерно. Ядеш Обичам да ям месо. пилешко, картофи, риба, ориз, все тия работи ми, те просто си изподели. Нали? Един шампион, по принцип, за да бъде шампион, всичко зависи от дисциплината му на хранене. И, примерно, ти трябва да породиш тази дисциплина на хранене в тебе още от самото начало. Дори от сега, за да не почнеш да дебелееш, примерно, и да не развиваш мазнина в тялото си. Тия неща ще ги научиш в последствие. Аз мога да те науча, но не е момента сега. Примерно аз ям само месо и един ден, понеже организмът трябва да зареди, се яде въглехидрат, нали? Но нещата са относителни и по принцип трябва да тренираш това тяло. Правиш ли сила, тренираш ли си за мускулите, правиш ли лицеви опори, набирания. Гири имаш ли си, татко? Купил ли ти гири да си имаш в вас? Аз примерно имам гири, които стават от 4 кила и половина. За тебе това е много, нали? Но примерно мога да имаш две гири 1 кило, две гири 2 килограма, 3 килограма и с това трябва да правиш едва ли не. Аз ако искаш мога да те науча в последствие да изграждаш това тяло, защото това тяло ще направи шампион. Силата ти в него, която е специална сила, която след винаги трябва да прави специална сила, тя е, която е развила и моята сила на нокаутиране. Това е фърлянето на гири. Трябва да фърлиш гири. Бой с сянка гири и това, което искам да дойдеш при мен, да те науча да боравиш добре с ръчичките си и да фърлиш гири. Това ме е направило мене нокаутьора на България. Нали, ми е щупени, виж всичките ми пръсти са ми щупени на ръката, защото удря много силно с тази ръка и са ми смазани всичките пръсти, само той е останал здрав. И него, обаче вече приключих, аз съм вече дядо колко и спрях да се боксирам заради жените си. Нали, аз сега ще исках да се бия, но жените ми не ми дават, защото искат да си имат Какво ти е любимото нещо, което обичаш да правиш? Не знам. Как да караш колело? Да. Ето, Да ми кажи, обичам да карам колело. всичко, което ти е приятно. Най-много, това е твоето хоби. Моето хоби, примерно, е да ти подскажа да ходя на лов. Твоето хоби кое е? Да караш колело. Примерно, не се притесняй. Я кажи сега, имаш ли си Парка, гадже? какво правите? Гадже имаш ли си? Не. Трябва да работиш по въпроса. Не. Що? Хубаво е да пъш Казва, че разваля дисциплината. Без значение. Просто е така да държиш за ръчичка и да си ходите на разходка заедно или примерно да карате колело. Пожелавам ти го. Може тя да те намери и не трябва да бъдеш толкова стеснителен просто. Всичко ще стане, само трябва да бъдеш търпелив и да обръщаш най-ново внимание в момента на училището си и на спорта си и да слушаш татко и мама. Кажи ми нещо ти за него, което те е впечатлило. От това, което в момента е постигнат и си очарован от това, че ти си създал подобно шампионче. Освен в спорта, той е много дисциплиниран в училище. Обича да учи, също и чужди езици, ходи допълнително на английски. Това е много добре, английски е. Сега се е записал дори на програмиране с компютри. Обича математиката, още в ранна детска възраст на 5 години. Не съм се записал, ама вземам лаптопа и аз сам си правя без пари, защото няма да давам аз парите. Мите, трябва да мълчиш понякога. Записал се на програмиране,
влече го програмирането. Ето, това е пак хубаво нещо. Да, опитва се да прави да работи на някакви програми. Да, точно взел си е лаптоп, на който се опитва да прави някакви програми. Там той си ги търси, той си ги намира, той се обучава и иска да се развива в това, също в това нещо, набляга на училището. Това е което ме впечатлява, че успява да съчетава, защото съм му казал, ако закъса с училището, го спирам от тренировките. И той си е стриктен, ходи си на училището, посещава и олимпиади. Близко ли до вас училището там, където живеете, или ходиш с транспорт? Близко. Близко е, Много пеша е близко, ходиш да. на училище? Той е Ние поне живеем в едно село до Пловдив и където се казва училището на съседната улица, много спокойно. Значи си ходи пеша. Ходи си Някой пеша, придружава ли го или си ходи сам? Някой път го придружава, майка му сутрин го придружава. След обед или го взима или се прибира сам. Той е буквално на съседната улица, училището. Той е на... Ами кажи, какво обичаш да ядеш? Просто любимото, което ти е примерно аз като бях дете, обичах майка да ми прави палачинки. И до ден днешен го обичам. Ти не обичаш ли палачинки? Обичам. Еми ето. Значи, Обичам всичко, освен марула. Защо тя е много полезна? Не. Наистина е. Шоколад обичаш ли? Да. Това сладолед. Да. Значи сме комбини. Аз обичам много, но в момента не мога, защото от тях се пораждат много мазнини и тлъстини в тялото. А ти какво обичаш да ядеш? Обичате ли си седнете на масата да си направите? Готви ли ми някой вкъщи? Готвени майка му. Жена ми готви. Тя се грижи за нашата храна. Справя се много добре. И супер, така и трябва. И гледаме да се храним здравословно. Точно. Да. По принцип месо, риба, картоф, ориз, яйца. Това е най-полезното. Да. Ти дава сила. Салати. Всичко трябва да изучиш и тия неща. Какво въглехидрата дава, какво дава белтъка. Ще научиш Това още е процес на учене на всяко един продукт какво съдържа. Защото така започна да се налага една дисциплина, нали, за състезанията, где да почна сам да се мери категорията, колко е килограма, например категорията, която е 30 кг, гледа да е 29,5, съобразява се какво се храни. Нали, вече изгражда тези навици, доста сериозно си ги изгражда тези навици. Това е спорта. Спорта поражда дисциплината в един човек. Но учението ти е най-важното нещо, това трябва да Учението, да. Учението е преди спорта, след това спорта. Да не станеш като мен, ето. Аз исках да стана хирург, обаче трябваше много да уча. И аз не обичах да уча и заради това станах най-големия дивак. И баща ми му писна накрая и ме каза, стига си бил децата по училището и ме направи боксер. И станах боксер. Това е. Спорта не пречи на училището, да върви ръка за ръка с него, така че точно това, което е идеята и ти, ако мога да агитираме повече такива като тебе, не да се бият по улиците, а да учат да са ръка и да учат заедно и да правят като тебе спорта на ниво и да върват само нагоре. Обясни ти с една дума за какво? Моето наблюдение е също такова, защото той като е доста дисциплиниран в училище, за да бъде добър спортист и това нещо да го прави за толкова кратко време, го прави с дисциплина и мисля, че училището също му помага, защото си развива фантазията така, нали? Трябва да е добър ученик, за да е добър спортист. Според мен няма как един добър спортист да не е добър ученик. Нали, с истински шампион, той просто е с много развита фантазия, представя се състезанията преди това, той също ги мисли, симулира, нали, как да го кажа,
неговата глава си го представя цялото състезание предния ден, как ще го направи, как вика, така ще стане тази фатка, той ще ме спре от тук, обяснява ми и просто си развива фантазията. За това нещо да се случи, трябва да е добър в училище и той го знае. И му го повтарям постоянно и той си го изпълнява. И Точно така е. неговия призив е всички деца да има повече деца в залите, защото залите не пречат на училището, да върват ръка за ръка и да няма агресия по улиците. И това е нещото, което и това е една от мисиите му, която мисля, че изпълняваме заедно. Нали? Така че да ни видят повече желаящи и да спрат с агресията по улицата, да се отдадат на вид спорт. Това е молбата ни на шампионите към всички останали. Но училището винаги си е най-важно, така че трябва да се учи и доста добре. Всичко е дисциплина, а спорта поражда дисциплината. Оставам отворена врата тогава, Митенце, за тебе да станеш шампион сега на европейското и да ми дадеш на мен втори повод, да си поговорим пак и да се позабавлявам отново тук. Ти вече си по-отпуснат, предполагам се. И ще ме зарадваш с европейска титла. Ще го направиш, нали? Ще дадеш всичко от себе си и ще го постигнеш. И надявам се да сме допринесли така, че да агитираме, да няма агресия толкова повече по улиците, а всички да влезат в залата. Искаш ли да кажеш ти нещо за последно, за финално, да приключваме? Аз мога да кажа само децата да не агресират по улиците и да има повече деца по залите, тяхните родители и призив към тяхните родители да ги водат в залите, независимо на какъв спорт, просто да участват в някакъв вид дейност, спортна дейност, което ще ги научи на дисциплина, характер и ще изгради тяхния. Благодаря ти, за мен беше чест. И ние също благодарим. За нас също беше чест. Шампион и за мен, и за те. За мен беше наистина чест, че татко ти да избра мен за първи твой старт да разбира се, с такъв велик шампион. Такъв велик шампион ще се превърнеш и ти за бъдеще. Благодаря ви. И ние благодарим. Беше чест за мен. За нас също беше чест.